Hello! The topic of today's lesson is uses of present perfect tense. Здравейте! Темата на днешният урок е употреби на сегашно перфектно време. We use the present perfect tense to announce news for the first time. Използваме това време, за да съобщим нещо за първи път. Have you heard? Tom has lost his job. Чухте ли? Том е изгубил работата си. Also, we use this tense to talk about life experiences of a living person. Използваме това време, за да говорим за житейски опит на жив човек, защото в противен случай трябва да използваме минало просто време. She has eaten in lots of expensive restaurants. Тя яла в много скъпи ресторанти. Also, we use this tense to connect the past and the present. The cafe has just opened. I've lost my keys. Използваме това време, когато правим връзката с миналото и настоящето. Какво искам да кажа? Това време се използва, за да покажа следното. Случва се някакво действие в даден минал момент и сега ние наблюдаваме резултатът от това действие, което се е случило. Тоест, резултатът го изразяваме чрез това време. I've lost my keys. Изгубил съм си ключовете. Аз съм ги изгубил в даден минал момент и сега наблюдавам резултата от това, а то е, че аз нямам ключове. We use this tense with since of for. Използваме това време с since for. Това са маркери за това време. Те показват от кога се е случило действието. Since показва точно от кога. For example, since Christmas. Докато for използваме for a period of time. За период от време. And in this example we have lived here for about a year now. About a year, period of time. Живеем тук от година. We use the present perfect simple to talk about how much or how many. To show how many times something has happened. Използваме това време с how many и how much, за да покажем колко пъти се е случило дадено действие. I've done 3 tests this term. Направил съм 3 теста този срок. We've seen that show 3 times. Гледали сме това шоу 3 пъти.